Представям за продажба една двуетажна къща, самостоятелна, разположена в комплекс Реденка Холидей Клуб. Къщата е с застроена площ 45 квадратни метра и разгърната застроена площ 91 квадратни метра. Към къщата има и обособено парко място. На първият етаж са разположени сауна, тоалетна с душ, и всекидневна с южно изложение. Тук имаме маса за хранене за 4, кухненски кът, обзаведен с уреди, и диван, който се разтяга. Има и камина, която работи на дърва. Отоплението в къщата е локално, чрез електрическо котле. Партидите за ток и вода са индивидуални на битов ток. На вторият етаж са разположени двете спални с баня и тоалетна. Къщата е изключително светла и слънчева. Това е малко по-малката спалня, обзаведена с двойно легло, гардероб, тоалетка. Има и излъз към малък балкон. От тук се разкрива хубава гледка към Пирин планина. Това е втората спалня, по същият начин обзаведена, двойно легло, гардероб, високи тавани, и място за тоалетка. Това е балкона с хубава гледка. Таксата за поддръжка на общите части е 10 евро на квадратен метър. Поддържат се тревните площи. Също така снегопочистване. Това е банята. Тя е с ванна. За повече информация се обърнете към мен.